Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Първоначално понятието пикиране се отнасяше само за отстраняването на част от главния корен на растението по време на пресаждането. Сега обаче пикирането включва разсаждане на расът както с, така и без прищипване на централния корен и осигуряване на растенията повече място, хранителни вещества и топлина. Така стават по-силни. Сеем семената за расът рано и го отглеждаме вкъщи на топло, за да не губим време в чакане да расте в градината едва когато навън стане топло. Затова се стремим да сложим в земята възможно най-големи растения. Идеята е колкото може по-бързо, след засаждането им на постоянно място в градината, да берем плодове. Важно е времето за пикиране да бъде съобразено с етапа на развитие на младите растения, за да не им навредим. Расадът трябва да има 2-3 истински листа. Семеделните не се вземат предвид. Няколко дни след поникването, при оптимални температури, между семеделите започват да се формират 2 листа, които се наричат същински. Расадът е кръстосал. Казва се така, защото същинските листа израстват на кръст спрямо семеделите. Същинските листенца са къдреви и мъхести, за разлика от семеделите, които са гладки и заострени. Почвата за разсаждане на разсада трябва да е по-хранителна, отколкото за сеидба. Може да използваме специална почва за отглеждане на домати и чушки или универсална биопочва за разсад, която включва биокомпост, горски торф, пясък, доломитово брашно и вермикулит. Расадът от домати трябва да се полее 2 часа преди пикирането. Ако почвата е суха, тя ще падне от корените и ще ги нарани. За внимателно отстраняване на растенията можем да използваме лъжица, виличка или пръчка. Не трябва да издърпваме расада от земята, като го хващаме за върха на стъблото. Крехкото растение може лесно да се счупи. Държим корените с част от пръста. Ако се разпадне и корените се оголят, това не е проблем. Доматите могат лесно да понесат такъв стрес. Така ще имаме възможност да се уверим, че корените са здрави. Някои градинари често съкръщават върхът на корена на доматения расът с една четвърт, за да се стимулира развитието на страничните корени. Тази манипулация е подходяща за расът, който в последствие ще се засади в леха с малък слой плодородна почва и ще се полива редовно. Ако не е възможно да се осигури редовно поливане, тогава коренът не трябва да се съкръщава. Впоследствие той може да достигне голяма дълбочина, за да осигури на храста влага в условия на суша. Доматеният расът се заравя почти до самите семедели. Това насърчава образуването на нови корени. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!